15 ноември 2022 година. Денят, в който навърших 23 и началото на една от най-щастливите ми години. Посрещнах рождения си ден в Париж, далеч от всичките ми близки. Сама, но съвсем не самотна. На 23 прекарах сякаш най-дългата зима в живота ми. Боледувах, лежах и рядко напусках таванската ми стаичка. Дните ми се сливаха, но пък отново се чувствах като самостоятелен човек. Научих се да приготвям традиционни френски ястия и бях отговорна за вечерята на едно от най-интересните семейства, в които можеше да попадна. Прекарвах часове в кухнята им, ровейки с книги с рецепти и готвейки неща, които не съм вярвала, че успешно мога да приготвя. Готвя от 3 часа и днес приготвям лимонов тарт, томатена супа и телешко. Навъртях стотици, ако не и хиляди километри пешеходно вървене във френската столица. Заведох се на безброй срещи и изпих още толкова кафета. Срещнах се с стари приятели и направих нови такива. Понякога гледах и деца. През повечето време беше страхотно. През останалото беше всичко останало, но не и страхотно. Ама живот! На 23 изглеждам така. Всъщност изглеждах по много различни начини. Понякога изглеждах така, понякога изглеждах и така. Месеци наред се борих с упорито акне. Срамувах се да излизам или дори да стоя пред камера, но предполагам, че това е от малките проблеми, с които човек може да се сблъска. Едва ли някой иска да гледа това отблизо, но не знам какво се случва. Пътувах много. Март месец посетих Виена за по-малко от 48 часа, за да присъствам на събитие, на което бях поканена. Не знам защо точно ме поканиха, но съм благодарна. След това се върнах в Париж и се опитах да превърна връзката ми от разстояние във връзка без никакво разстояние. Не се получи. Оказа се, че Париж не е за всеки. Преди отново да кажа с Богом на човека, с когото всичко е по-лесно, реших да се впусна в ново приключение, вдъхновено от миналогодишната ми обиколка на Сицилия. Този път направих същото, но вместо в Сицилия се озовах в Майорка. Аз, колелото ми под наем и верният ми другар по пътешествия. После посетих Барселона многократно, спах по лечеща неколкократно, започнах да ходя на фитнес, пристрастих се, после пак спрях, любовах се на хубавото пролетно време и се радвах на свободата, с която разполагах. Юли месец сложих край на тази свобода. Превърнах се във френска робиня, която отговаряше за прехраната и настаняването на 60 души в съвсем истински френски замък от 12 век. Беше колкото изтощително, толкова и невероятно. И въпреки, че се останах без заплащане, здрав кръст и живец, все още съм безкрайно благодарна, че имах възможността да преживея подобно нещо. Не се шегувам, правила съм много тренировки, но мисля, че да честиш замък е най-измъртвеното нещо, което съм правила до момента. Опитвам се да съм силна жена, но ще призная пред вас, че да вървиш сам в този замък, в който в момента няма никой, едно от по-страшните неща, които съм правила в този живот. След това най-после се прибрах от дома, където прекарах 3 безгрижни месеца с приятели. Свалих брекетите, които чувствах като окови. Вече нямам брекети. И не спрях да се усмихвам в продължение на седмица. После реших да се отегля в къщата ми извън града, за да се насладя на собствената ми компания и да се настроя за промяната, която ме чакаше. На 18 октомври, точно година след преместването ми в Париж, трябваше да се премести в Барселона. Ако до сега не е станало ясно, не съм луда и не сменям страни за забавление. Повярвайте ми, търсенето на апартамент в друга страна съвсем не е от любимите ми неща. Преместването ми беше мотивирано от друг човек. Мести се в друга страна. Вероятно. Докато не съм там, в апартамент, няма да казвам нищо. Но да, оказва се, че отново отивам на друго място. И наистина, преместих се. Отидох в Барселона, или по-скоро в покрайнините на града, където живях в стар замък, заедно с истински опусъм. Карах колело, обикалях, радвах се и общо взето
Всичко беше страхотно, докато две седмици по-късно не трябваше да се прибера, за да ми извадят мадрец, от който дълго време се възстановявах. И така, моите 23 бяха изпълнени с интересни истории и всякакви емоции. Все още ми е трудно да се задържа на едно място. Все още нямам желание да работя по специалността ми. Все още не знам по какъв път да поема. Но пък се чувствам жива и свободна и макар непрестанните промени, успявам да намеря комфорт в дискомфорта. Ако моите 20 определих с думата любов, моите 21 с контраст, моите 22 с израстване, то думата на моите 23 ще бъде щастие. На 23 бях щастлива и само по себе си това е постижение.